Чакай. Здравейте, потребители на VBOX, аз съм юзернейм Фус, тук сме не Gangsta Boy. 098 и днеска ще оцеляваме. Да, и може да видите клипа в неговия канал Анонимен 2. Анонимен 02. Да, може да го видите, верно. И сега ще търсим място, вижте колко айтеми. Сега ще търсим място да се направим хоум. О, клипърче, какво става, момче? В този сървър е готин. И в коментарите напишете на какво ви прилича на вас крипъра в Майнкрафт. На него му прилича на кур. Да. Съжалявам хора за това държание, ама... Тъпен сървър лагна. Чакай, искам да видиш нещо. В какво иска? Не ти го прави, не мога го изрежа. Не ти го прави. Не мога го изрежа после. Ще те убие едно зомби. Не, аз съм... Няма може да ме уби. Добре. Добре хора, сега да търсим къде да оцелеем. Ще правим ли резиденция? Ти как мислиш? Не, банан. Ако искаш да ни ограбят, няма проблем. Още един крипър. Още... О, ендърмани! Ендърмани! Костотка е. Костотка е. Добре бе, искам ден. Мисля, че този епизод ще бъде много бой. Ей, майка ти зомбиска, бе. Айде, да ходим да се правим хоум. И къде точно? Ми на някъде ще намерим. О, конч! Два О, коня! пая, който иска да отрепе. Два коня, бе, че виж. Съжалявам, момчета, но така трябва да стане. You dead. Виж какво открих за храна. Най-засищащото нещо в Майнкрафт. Какво си ти, бе? Мисля, че този иска да ни е тимър. Той иска да е в клипа ни. Здрасти. Айде да се махаме тук. Това ми изглежда подозрително. Папарапа-дупи-дупи-ду-ду-ду. Дупи-дупи-дупи-дупи-ду-ду-ду. Тази къща е хубава. С резиденция. Да, за жалост. На кой? О, на Зедвърс, моя приятел. Зедвърс го познавам. Добре, сега да намерим материали за нашата къща. На мен трябва добре, ма. От какво ще е къща ни? От какво искаш да е? Не знам. Извинете за лага, ама ми е Не малко... мога да обера едно дърво. Извинете за лага, ама малко ми е слаб компютъра. Малко. Крипъри. Защо тези крипъри приличат така? Не ми харесва. Защото играеш с Textures Pack. Ти с Texture пак ли играеш? Като ми присърлаха компа, вече не. За жалост. Кое е правото? Чакай да потроша този обсидиан. За кой ти е обсидиан? Не знам. За Недър портал. Искаш да си направим къща под земята? Що не? Те не може да ни ограбят, ама трябва да си направим рез. Ще наберем къбълстон и ще си направим къща от къбълстон. Не, айде да си направим рез. Не, имам една страхотна идея. Да направим една къща и отдолу да е мината ни. Здравей, крипър, приличаш красиво. Не, Коста отвореността. Имам една идея. Да ти я кажа ли? А? Да. О, той може да лети. Какво? Този тук може да лети. Да, нали. Значи, правим хубава къща, правим рез, Един паяк е за теб. знам, правим хубава къща, правим рез и под къщата е мината ни.
Става ли? Да, тук правя малко паркур. Или имаме една... Чакай. Искам да видя... Тук... Ай, къща! Ела да ти покажа как да ни е къщата. Ела. Добре да обера тези листа само. О, трябва ми точно просто. Не мой. О. What? Яко. Намерих. Леле, едно зомби ме бие с дърво! Хубаво ли? Крипърчо, мрипърчо, коста без сладурчо. Ето, взех един саплинг. Къде си ти? Телепортни са, аз влязох някъде. Какво е това? Сега. Имам една идея, ама не искам, не знам дали ще хареса. Ще правим ли легло? Каква е идеята ти? Ти, за жалост, не си виждал предишния ми хом. Беше, тук е те заровен скала и без стрес. Е, това е хубаво. Така мога го прикрием. Да, ела да копай с мене. Трябва да махнем целия камък е тук е те. Целия. Много работа. Нали искаш хубав хом? Искам хом, в който да правя, сещаш се. Ти си много... Ти имаш ли си гачове? Имам. Имаш ти. Нико, сигурно викаш, а ела с мен до леглото. Не. Да, Аз търпя, като каза, че не е готова. Какво правиш? Търпя. Добре, това да го изрежем. Нямаше смисъл. Не, остави го. Така ще ме мислят за сексуален маняк. Не, те едва ли си мислят. Нали каза, че търпиш? Да, търпя. Ами... Имам... Виж какво имам специално за зрителите. Имам крафтинг бенч. Крафтинг бейдж. Казах бенч. Чакай сега, аз нямам място за шибания камък. Служи тук е малко камъни. Какви? Камъни! Кабълстоун. Обработени или необработени? Кабълстоун! Е, тук Добре. е те. Да служи да може да излизаме. А, така. Сега. Какво ще правим? И твоето име е Карлен. Да. Що? А фамилията ти как е? Мартинов. Забравих, че тук има вода. Аз ще я оправя. Ку. Оправена е. Есенция. Добре, ще стане хубав хом. Аз тук ще сложа за една врата. Да правя ли лодки? Ако искаш. Дървото няма ми стигне. Трябва да направим рез, за да си опазим съкровището. Искаш да правим къща на няколко етажа? Да. Ама в смисъл скалата. А къде да сложа ето това дръвце? Тук е те. Чакай, ще го сложа в холма. Да не ми го вземат. И как ще го сложиш в хома, умен? Добре, сега... Откъде взе тия факли? Имам си ги. От честа. Но той не е хубав чест. Къде отиде? Долар прес. Ти не можеш да правиш рез. Аз ще остана и ще дооправя холма. Ти можеш да правиш рез. Аре бе. Така. Този хом ще е хом само за мен. Ага. Аз съм по-важният. За двамата ще ни е. Оф, чакай сега. О, чакай. Все още се уча да пиша бързо.
Пише просто тъпа ес. И това е. Знаеш какво ти правя? Не ме интересува. Знаеш ли как се прегръща в Майнкрафт? Не, и не искам да знам. Изглеждаш много хубаво в главата си. В Майнкрафт хората нямат мозък. Ти си мозъка на Стив. Бек. Стив единственото нещо, което знае е да оцелява. Да, бе. Нали компютър ми загря толкова? Чакайте да видим с колко FPS ми върви. Добре, може да правиш рез. Мога. Добре. Ще правим къща на няколко етажа, нали? Да. Да щупим тук ти. Айде да почваме втори. Чакай, има WordPress! Има WordPress. Аз взех вече. Ето тематиката, която може да се прави реса. Да почваме втория етаж, значи. Да. Сега идвам. Къде отиди, бе? Res Select Vert и Res Create. И ти просто мога да напишеш бак, вместо сам да се телепортираш до мен. Да. Ама... Понякога ме прашна на спална. Айде, бе. Трябва да избирам сега числата. Ела да ми помогнеш. Чакай. Добре, хора. Правим втори етаж. Първо мислихме да снимаме на Skyblock, ама... Идеята отиде. Само правихме Obsidian. Да, това е тъп. Никога не го използвайте. Чакай малко. Отново се връщам. Пук. Hello, guys. Бам. Трябва да направим стълбички. Добре. Ако можеш да правиш, направи. Мога. Тоест, не банан. Така викам от малък. Що те? Не знам. А един съученик ми вика това банан, знаеш какво. Ето ти тъпото месо. Ма аз имам месо за коми. Аз се шегувам. Добре, сега... Так. Ако ми бъгва така е. С капсулка, аре бе. Айде хелпвай за втория скапан етаж. Бук. Мисля, че няма резиденция. Ми като мога да чупя, значи няма. Добре, така. Направих май втори етаж. Ти ако искаш направи тази резиденция. Еми аз не мога, това е тъпото. Какво викаш? Аз не мога. Ти не можеш. Ага. О, добре бе, я почва да ми помагаш малко. Защото аз правя целия втори етаж. 20 минути. Ти сериозно? Аз да ти помагам за втори етаж. Да, що? Това е много работа. Добре бе, човек, аз какво мислиш, че правя? Да, на този втори етаж не стана нищо. Сега аз ще го направя. Направи го, защото... Трябват ми стълби. Какви? Чакай. Дървени. Нямам дърво. Ще посъда едно.
Добре, че имам и кокали. Виж, стана едно красиво дръвце, което ще обера. Може ли после да снимаме на такова? На Skyblock. В Crazy Craft. Ако искаш. Ако може да направиш още един. Хора, искам да ви покажа главата на моя скин. Виж какъв е елегантен. Какво? Показах на хората какъв ми е хубав скина. Твоят скин е Стив. Моят също. Мой не е Стив. Имам Да. хоми на плота. Много хубав. Телепортни са. Вижте хора, 30 диаманта, един стак и 30 диаманта. Хакер. Какъв хакер е? Един го ограбихме. Ти си Ела го ти покажа- ограбил. Ела ти покажа моя хом. Username false. Да е вярно. Ай, Заприл съм ето. Ето, вече пратих. Здравейте. Ако аз снимах, щях да правя селфи. чакай. Ай, Ще му взема главите на тоя. добавен си. Виж какво има в Ейтос, моя хубав чест. В Ейтос. Ела ли? Ела, ето. И гаси якото. Нали? Само не вземай нищо. Виж всички честове, ако искаш. Тук няма нищо. И откъде ги намери тия неща? Един го грифах и му грабихме плота. Добре, не си ми взел диамантите. На мен нищо ми са бъгове, честните ми са отворени. Аз съм готов да се бия с Уидъра. Беги, бе! Кое да дам? Главата? Беги, викам. А. Сега да взимем третата броня! Сега Той няма ли вижте. по-яки мечове? Това са от тоня чест. Искаш ли това да ни е хома? Но той вече е готов. Смисъл. Аз ще направя резиденция. Колко да е още дълъг клипа? Не знам.